скажем. А? У бабуси что-то си бастунче си има. Епа. Шабоне это черно. У дворче си шета. Ладно, си не ладно. Епа, како? Смели. Ладно, че ладно. Кажи ми, песен да пееш, ово снима се видео. Я бабча да ти снимам. Гляш колко ти обал? Зеленко. Тук трябва само да ти стая една клупичка, столче да си седеш. Едно столче да ти стая тук да си седеш. Тук да го почувам стол трябва. Ще съм трябва, че бъде да го видам, не мога. Е, па бъде се за фанал, зоко дойде? Не, до 4 тато. Е, па има още рано, 4, 10. Сега може къде, е па до дека тръгне, до дека. Дека е дето, дома ли? Е, дека ние не смееме. Баба трика, кай мене дова ги доле. Баба ти ги деме точно, чекам трече да го видя. Чао! Що се съм вечу? Е, що зелена треба? Снимам я. Чекай само трябва. Що ги пиеш, ай? Добър ден, добър дошли. Предручок, ракия, предвечера, вилце.